И здравейте, приятели, аз съм Зароник БГ и тук ще играме на Hill Climb Racing. Тук купихме гаража, имам 33 джема, имаме тук джип, обаче тук мога да играм на други, например с това ще играме на Луната, за да мога да купя една хубава кола. Не знам дали ще успея. Тук да видим дали ще успея да събера пари. Това е добре, ако успея да събера, за да мога да го купа. Дано да успея. Дано да успея. Ще видим. Ако през целия клип, докато снимам. И се извинявам за някои звуци. Ето какво стана. Не можах да рестартирам бързо преди да... И да знаете защо рестартирам. Защото много бавно е онова, като умираш и почваш от начало, за да проверяваш. Затова правя така. Ето. Горивото. Това е добре. Какво ще стане? Получи се. Умрях. Но почнах от начало. Поне да събера 200 000. Там поне да направя от 168 на 200. 171 на 200. После ще опитам да го купа колата, защото ако кана тук, аз купих онова, което ми трябва. И се извинявам за това. Кучето нещо лае. Ето, свърших на въздушно. Така, продължавам. Station Lock. За да купа колата, тя е доста скъпичка. 250. Ако събирам, мисля, че имам шанс. Само да видим дали има свят за онова, където купих. Ето това го имах, но... Ето тази дъга е хубава. Нека да влезем да поиграм на това, обаче не с това, с чудовището, а с мотор. И ще направим една бърза игра и ще видим какво ще стане, за да мога да събера пари. Но натище ще е по-лесно, но тук по-бързо ще събирам бензин. Тук доста бързо се е с мотора. А с колата какво ли ще е? Колата е доста по-бързо от този мотор. И ето, че направихме 200. Още малко и ще купим колата.
доста ще иска. Аз диамантите вече не знам за какво ще са ми. И извинявам се за това. Това е брат ми, The Game Pro. Доста събрах. Изчакайте за малко. Ето стигнахме до тук. И това беше всичко за клипа. Надявам се да ви е харесал. И абонирайте се за канала ми и чао!